Запознайте се с Петър. Той е на 30 години. Последните 15 години е живял в различна от нашата действителност. Илюзорна, измамна. Тази с наркотиците. Моментите, които оставили силен отпечатък в съзнанието му. За цял живот. Дни, които той не може да върне, за да изживее по различен начин. Мигове, които и през следващите години ще му напомнят за пропуснатите реални неща. Като повечето тинейджери, Петър искал да бъде различен, да бъде модерен, да бъде популярен, да бъде с силните на деня. При него всичко започнало от любопитство. Наркотиците, болката, която го преследва и до днес. Смених училището и смених средата. Съответно се появиха така в по-голяма близост до мен тия неща и ми стана интересно. По-скоро по-големи от мен, с които дружахме, които бяха, да кажем така, по-лошия пример, който на едно дете това се харесва, това го привлича. Така и мен това ме привлече. Аз исках да бъда като тях, нали? В смисъл, и мен по този начин да ме уважават, в кавички, останалите. Няма безопасна дрога, няма безопасен прием. И е абсолютно неприемливо да подлъгваш младите, че можеш да им осигуриш безопасен прием. Защото няма безопасен наркотик първо, няма безопасна доза и дозата е винаги индивидуална. Второ, нахлуват все повече и повече наркотични вещества. С всяка година броят им се увеличава с няколко стотици. Към какво посегна? Първо към марихуана. При мен бързо случиха нещата относно това. Много така, уж днеска веднъж, айде утре пак и то се стана ежедневие. Така Петър се превърнал в част от статистиката, според която някои посягат към наркотиците, за да бъдат в крак с модата. Други търсят начини за справяне с различни проблеми. Проблеми в училище, в семейството, с приятели. Една от основните причини за употреба на наркотици остава влиянието на околните. То отначало беше интересно с това, че показваш някакво надмощие. За това, че мога да отидеш му вземеш пари, телефон, часовник или каквото и да е. Нали, вече в последствие не ми стигаха и парите и имах нужда от някъде се набавям. Може би около година пуших само марихуана, после опитах хероин за пръв път. И така вече нещата станаха доста по-сериозни. Около година нямаше кой знае какъв проблем. В смисъл, аз пак много бързо започнах да взимам всеки ден. Започнах да правя все по-големи бели. Но в последствие вече усещах, че нещата не са добре. Може би в момента, в който почнах да се отдръпват част от приятелите ми, починаха може би един-двама от по-близките ми от обкръжението ми. И аз вече знаех, че нещо не е наред. Имал ли си досег с органите на полицията, примерно? За първи път, може би на 15, на 16, не помня нещо. Мисля, че на 15. Съответно, мен тогава не ме притесняваше много, защото не съм осъзнал докъде ще стигна. Впоследствие вече станах на 18, пълнолетен, готов с една хубава присъда. Осъждане? Доста пъти. Задържане? За кой не? Предимно за кражби, притежание с цел разпространение, притежание на наркотици и така, и се взимах условни присъди. Разминаваше ми се да не вляза в затвора. Докато накрая влезнах. Около година. Скуката е следваща причина, поради която част от младите протягат ръка за първата си марихуана, за първата си доза от навлизащите все повече варианти на дизайнерска дрога. Пушенето, пиенето и наркотиците лесно навлизат в живота им. И за съжаление нахлу още една голяма група, това е групата на дизайнерската дрога от една страна, към която причисляваме и така наречените синтетични канабиноиди. За съжаление, те се оказаха едно от най-страшните неща. Аз съм учуден като токсиколог, защото пострадалите от синтетични канабиноиди много често попадат в спешните отделения.
С ужас за моментите на абстиненция си спомня и Петър. Докато бях на хероин, с абстиненцията си е така доста неприятен момент в цялата история. Не можеш да спиш, не можеш да си намериш място, гадене, болки по цялото тяло. В същото време човек няма сили за нищо, желание няма. Така доста неприятен процес, който, нали, в смисъл, то минава за няколко дни, но трудно се издържа няколко дни да се изкара това време и така. Други считат, че марихуаната и чаят за пушене не са наркотици, че няма да развият зависимост към тях и че могат да спрат когато пожелаят. Част от младите посягат към наркотичните вещества с идеята, че под тяхно влияние са по-уверени и по-привлекателни. Или лесно да избягат от реалността, без да се налага да мислят как да се справят с различни житейски трудности. Една част от младежите посягат към дрогата след депресия, поради липса на цел в живота и от лошия пример, който ни дават приятели и близки от нашето обкръжение и компания. Сега в момента най-масово е марихуаната, която не е като марихуаната от едно време, да кажем от преди 15 години. Последиците са доста по-различни. Много е масово употребата на амфетамини. Метамфетамини вече доста навлизат в България. Разни дизайнерски дроги, като разни парчета, които се поръчват по интернет, смесват се с разни билки, така наречения чай. В смисъл, страшни са последиците по-скоро. За много кратък период от време човек може да се навлече такива неприятности, такива щети да се нанесе на мозъка, че няма гаранция, че може да се върне дори да прекрати употребата. И съм имал нагледни примери, хора, които са употребявали и да кажем по-просто така, че скапват се мозъка. Странното е, че тези вещества се свързват с канабиноидните рецептори в мозъкът, но докато марихуаната и въобще нейните деривати на естественият канабис водят до временна връзка. Докато синтетичните канабиноиди образуват изключително трайна връзка, не могат да бъдат откъснати от тези рецептори, повлияват се дълбоки структури на мозъкът и картината на практика е страшна. Тъй като канабиноидът е нестабилен във водна среда, се разтваря в лъкочистител или в ацетон, наръсват се билкови нарязат се като под формата на тютюн с този ацетонов разтвор, след което се издухват с ацетона с един мощен вентилатор и канабиноидът остава, от синтетичния препарат остава по билковия препарат. И от получената смес, обработена с синтетичен канабиноид, се свиват цигари. Тази цигара при пушене на практика въвежда синтетичния канабиноид в организмата. При пушене на тази маса под формата на цигари се поема синтетичния канабиноид. Изследвания в токсикологичната лаборатория в ВМА на закупени с поставени лица 10 цигари са показали, че в 3 от тях няма въобще синтетичен канабиноид, в 4 има доза отговаряща на токсичната и в останалите са намерени дози, превишаващи 5 пъти леталната смъртоносната доза поради неравномерното разпръсване на препарата. Което означава, че от такава цигара са достатъчни само 1 или 2 дръпвания, за да се загуби съзнание и да спре сърцето. Аз не вярвах на децата, които докарваха на 13-14 години, които ми казват: за първи път, господин доктор, един път само дръпнах и загубих съзнание. Оказва се, че този начин примитивен води, за съжаление, до наистина производство на цигари с неколкократно надвижаващи смъртоносната доза. И затова в една компания с наивни, за първи път опитващи такава цигара тинейджери, поднесени от някой батко или някой по-опитен в кавички, за съжаление, първото вдишване на този продукт, на този цигара, може да бъде последно. Имаме и такива случаи, включая и в Шумен, с спряло сърце от едно единствено дръпване и с едно момиче, което се отиде на 17 години в мозъчна кома. Много често след една или две употреби
Много често имаме случаи, които постъпват с епилептичен гърч и най-жалкото е, че направените изследвания електроенцефалографски показват епилептични огнища в мозъка. Много често се променя характерът, особено при по-хиперактивните деца, за да стигнем до шизофреноподобни, циклофреноподобни, маниакални и други състояния, включая и параноични състояния, при които човек може да бъде и социално опасен, и социален, и криминогенен контингент вече, които, за съжаление, промени в психиката остават за цял живот. И няма защо да се лъжеме. Когато при подрастващи има панически разстройства, много често в основата им, за съжаление, стои употреба на наркотик. И се получава една жалка картина. Ако изобщо има възможност този човек да се върне като що годен нормален човек в обществото, то било цял живот на лекарства. Минали по няколко пъти през психиатри, доста дълъг период. Опасно е. Много опасно. Те нови дроги излизат всеки ден. За последните, да кажем, 7-8 години има над 700 нови вида наркотици, които никой не знае кой има вътре. Защото, да кажем, всеки стройка по химия може да си изтегля една форма от някъде, да се изглоби нещо, без да знае какви са последиците и просто да се тупаме в гързите по улицата и кажем много е яко. За мен е страшно това. Начинът на живот с дрогата води до престъпления най-често и до обкръжаване с не до там не толкова безопасни хора. Някой като сгази лука може да приключи не от свръхдоза. Някъде по горите, някъде по канавките и така. Излизането от тези зависимости е изключително трудно. Понякога невъзможността да намериш сили да признаеш, че има проблем и ненамирането на начин да се справиш с него води до фатални инциденти. Никой не се е родил наркозависим. Всички се раждаме по, да кажем, 2-3-4 кг, 50 см приблизително. И всички сме хора. Впоследствие нещата, които не се случват, било то грешен избор. В смисъл, всички тези хора знаят, че имат проблем. Убеден съм в това нещо. Въпросът е, че наистина трудно се направи крачката да се реши този проблем. Най-трудно му било да вземе решение. Човек си намира хиляди различни оправдания, само и само да не поеме този труден път, защото отказването от една зависимост от наркотици, алкохол или каквото и да е, не е нещо лесно. Изисква доста усилия, доста жертви и трудно е. За щастие днес Петър е от другата страна. Чист е и помага на наркозависими, които търсят начин да се справят с проблема, наречен наркотици. Аз съм изгубил доста приятели. Тях не мога да ги върна. И не мога да върна страданията, които съм причинил на семейството ми. Когато им кажем истината такава каквато е, децата са достатъчно интелигентни да се направят своите изводи. Редовната употреба на наркотици води до трайни последици за здравето. Сред тях са рискът от увреждания на жизнено важни органи и системи, свръхдоза или инцидент, заразяване и развитие на инфекции и силна физическа зависимост. Употребата на наркотици ни отнема важни неща. Няма ситуация, заради която си струва да посегнем към дрогата. Винаги има по-добро решение, по-добра алтернатива. Личен е изборът да си зависим, изборът да си свободен също.